Здравейте отново от мен. Представям ви сега Бисера Резиденс, която се намира в квартал Слатина. Това е сграда от създателите на Черковна Резиденс, абсолютен бестселър в продажбите за 2018 година. Това е Черковна Резиденс. Тук може да се похвалим, че е сграда преди Акт 14, има един свободен апартамент, изключително качество, изключително добре изпълнени жилища, абсолютно разпродаден проект с един останал двустаен апартамент. Инвеститорите на Черковна Резиденс поеха своя път към следващия си проект Бисера Резиденс. Виждате колко са красиви двете сгради, самите инвеститори са и архитекти и изцяло разчитат на красотата и на комфортния начин на живот. Сграда Черковна Резиденс даде своите предпоставки да вземе сграда на годината. Когато вземе Акт 16, очакваме същото и за Бисера Резиденс. Сградата се намира в квартал Слатина. Ето тук може да видите локацията. Намира се улица Слатинска номер 20 в непосредствена близост до парк Гео Милев на 5 минути пеша от самия парк и е в близост до предстоящата метростанция. Затова и разбира се сме избрали това място за сградата, където има метростанции. Там трябва да има и строителство, за да бъде обезпечена всяка сграда с добър градски транспорт. В момента цените започват от 811 евро на квадратен метър. Района е отново стар, уреден квартал. Това са безспорни предимства, тъй като има много отново училища, детски градини, магазини. Района е тих, като жилищата, които предлагаме в сградата, са двустайни, тристайни, четиристайни. Сградата ще бъде на 7 етажа, ще има само 50 жилища в сградата, като тези 50 жилища, които имаме, ето тук може да видите, към момента ги продаваме преди разрешително за строеж, очакваме разрешителното всеки момент, за да може да започнем първа копка. Сградата ще бъде изградена за година и половина. Тя е по-малка, с две сутерени нива, които обезпечават паркирането с закрити паркоместа и гаражи. Към момента имаме голям брой продадени жилища, но все още имаме добри опции на високи етажи с хубави изложения. Интересното при сградата е, че тя няма север, той просто нямаме жилище, което е на север, всичко е изток, запад и юг. Отоплението ще бъде на ТЕЦ и разбира се може да използвате електричество, ако искате. Няма да ви натоварвам с прекалено много техническа информация, не, разбира се, както казаха и колегите, може да ви я дадем лично. Като към момента това, което може да кажем като най-голям плюс на сградата е наистина по-малки брой жилища и комфортното обитаване. Партерното ниво ще бъде изпълнено с магазини и нагоре жилищни площи. Вече споменах за гаражите и паркоместата. Относно схемата на плащане, тук сме да твърдя, че инвеститорите отново са доста асертивни към това. Кажете как ви е удобно да плащате и ние ще намерим начин това да се случи и да може да придобиете жилище в тази сграда. Банковото кредитиране, за него ще говорим малко по-късно, сега няма да ви губя времето. Разбира се, колегите от Пощенска банка са тук, за да могат да ни дадат пълна информация за това нещо по-късно. Ако имате интерес към сградата и допълнителни въпроси, може да се обърнете към Михайла Донковска. Тя ще ви отговори на всички въпроси и ще ви каже какво е останало налично в сградата. Благодаря.